Здравейте, приятели! Искам да ви кажа няколко неща. Сега ще видите част от другата ми страна, в която се опитвам да се забавлявам, лигавя, изнервям се на някакви неща, но има няколко важни неща, които трябва да знаете. Сега ще посрещнем коледните и новогодишните празници. Искам да ви пожелая здраве, щастие и късмет. Да посрещнете по най-добрия начин тези невероятни празници в уют, в домашен уют, да бъдете по-добри хора, както вие, така и аз, всичките си имаме трески за дяване, знаете много добре. Тук не става въпрос за някакви хейтери или някакви такива неща, просто бъдете по-добри хора с близките си най-вече и с тези, които ви отвръщат с добро. На лошите винаги с лошо. Също така, през новата година, една ползотворна година, успешна година, изпълнена с много късмет, с много щастие, усмивки, ползотворни дни и успехи, най-вече в личен и професионален план. Пожелавам ви го от все сърце. А сега останете с мен и с моите клипове. Те ще бъдат 3, 4 или 5 на брой, не знам колко епизода. Всеки ден ще пускам по един, но така откривам този клип сега, тъй като предстоят наистина много важни празници за всички нас. Приятно гледане! Танцор, пускай! Е, да му се не види, бе! Пу, бе! Падаме с 4 на 2, много в началото играхме много зле. Добър беше нашия опонент, но можеше и по-добре, ако бяхме играли по-добре в началото. Не тръгваш на другата страна, аз ти казвам на коя страна тръгнеш, бе! Край! Пу, бе! Тейба, майка му, дейба, бе! Лукако с топката напредва! Лукако тук трябваше да отбележи! Дусва! Дуспа! Айде сега да видим. Още един червен картон. Сега ако не го вземем вече този матч, не знам. Отново ми хващат дуспа, вече не знам. Коя дуспа подред ми хващат, по дяволите? Айде вкарай бе! Клаудио Браво спасява. 65-та минута. Манчестър Сити с двама човека по-малко. Ако не ги биеме, се хвърлям от прозореца. Просто не знам. Край на срещата. 0 на 0. Дано някога да спечелим. Ако ви е харесал епизода, дайте лайк и се абонирайте. Другия път ще пиеме. Вече ще... Бона джентли ди сера, грасиас. Тези пури, задавям се от тях. Сега ще купиме малко FIFA points, тъй като знаете, мафията има много пари. В днешния епизод мафията избира отбор на Арабина. Арабина ще играе, мафията ще гледа. И ако случайно не направи добър матч, ще го убием. Нищо, че е арабин, нищо, че са силни. Ще го убием. 20 лева. Какво са 20 лева за нашата фирма? Най-добрата фирма. Разбира се, избираме системата. 4-4-2, знаете. Зума има тежката дума, нашата система. 4-4-2, наша е... Кой ще бъде капитанчето на нашия отбор? Избираме Иско. Започваме с играчите. Какви са тия чернилки, бе? Кой да избира сега? Момче ми харесва средата. Той е наш играч в Милан, знаете. Аз съм собственик на Милан. На Милан собственик е мафията. Ако не сте се абонирали, да го направите и да следите кариерата. Е, това момче си го взел. Моето момче. Тук имаме Шевченко, наше момче, наша легенда на Милан. О, лошо ми е от тези пури. Наша легенда на Милан. Взимаме го, разбира се, Шева. О, Шева, Шевченко. О, грасиас. Гранде, Шевченко, гранде. Тук не ми харесва никой.
Тук имаш един пеленгатор, няма да го избера него. Брат, пускай, пускай мача, пускай ми мача. Пускай, не мога да те чакам повече, брат. Тум, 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 тум. Шева, нашето момче! Гол! Голасо! Голасо! Айде, беги да си играеш! Айде, махай се от тука! Махай се бързо! Бързо излизай от мача! Искаме следващия! Айде, отивай! За порен път пропускаме, за порен път имаме 600 на бабача, пропускаме, пропускаме, после ще дам ти бабчета, кюфтета, ако спечелиме матча. Айде, момчета, давайте! Продължаваме напред, както вика кобрата, кобрата, мобрата. Пак водим в резултата от тази неверната среща. Моци, моци, моци с топката, моци! Да видим какво ще направи моци! 2 на 0! 2 на 0! Моци! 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 И така топка за Моци! Моци! Каквото е до времено е по двете крила, как стато на реза. Връща се, връща се, връща се, връща се, върни се да е към централната линия на около 100-150 метра от вратата и на около 250 км от прохода Хаимбула. И така къде поема Моци! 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 Който шутира и гол! Гол за Сакут! С вратаря Касиас! Пардон, Кампос, Кампос, Кампос! Компот не бе вече води за 1-0 срещу Мексико! Моци! Пръв поздравява ювелирния голмайстър с отборника му Дани Абало. Направо си е майката лъджави и зрители. Роналдо атакува. Но Козми Моци! Моци! Му отнема тъпката с растрактив и шпагата! Бати шпагата! Направо се разчепи! Това е браво! Моци! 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 Така продължава. Продължава да споловира с топката в краката. Приминава Бел! Хамес! Родригес! Роберто Карлос! Клоти на Болевак! Мария Луиза! Гледа на между Мексико и Саш! Лъже! Лъже! Вратаря! Капот и Перейза! 2 на 0! Моци! Не му давай да бие, добре, добре, цъно момче, спаси ни в тази невероятна, тази изключителна ситуация. Абе, беги бе, Марто Благодева, остави ме намира, имам матч бе, брат. Абе, брат, остави ме, снимам бе, снимам бе, остави ме, бе. Остави ме, снимам бе, брат, ще ми вкарат глазери и тебе. Абе, си да си снимам бе. Абе, беги от тука бе, беги да си е губище. Абе, вкараха ми, леле, гредавате, снимаме, снимаме тебе. Абе, мани го това, бе, тебе, ще го изрежеш, бе, мог ни слушай. Не, мога, не, мога. Трябва да вземе, копето иска да дойдем, да разделят едно по време с пап, айде да го вземе. Разберете се, вие. Добре, айде. Айде, брат. Айде, аз снимай. Айде, брат, защото трябва да стане 4 на 1, Шевченко бележи. Не можеха да ни притеснат и тези мобифони тука, мобифон. А! Гадна работа, докато играеш FIFA на мобифона, бе, бе. Аре, отивай си, айде, махи се, аре, беги от тука. Беги, беги. Шева иска да зашие и го прави 5 на 1 по дяволите. Какъв матч наблюдаваме днес на стадион Васил Левски. Айде вече, може си ходиш, аре, беги от тук. Аре вече, аре, беги си играеш. Аре. Хой си играй с куклите. Айде да те чакам. Пет на един резултат в този невероятен изключителен матч. Резултат е 5 на 1. Се разтриса в 75-та минута срещата. Възможно за контратакът нашите. Нашите. Сон. Топката е невероятно пробиране. Драматичен момент в 90-та минута. Резултата става 6 на 2 за нашия отбор. Виждате какво попадение, страхотно попадение, страхотно. Победа, приятели, с 6 на 2. Не си мислете, че сме добри, нека бъдем реалисти, защото този матч, приятели, играхме срещу някакъв абсолютен кравар и затова го взимаме. Не си мислете, че сме толкова добри, просто той е овчар. Кравар ли, овчар ли, не знам какъв е, но със сигурност не е добър. Не ми харесва като игра. Тук имаме сериозно предимство, печелихме първия матч, но сега ни чака втори матч и може да са барикаде много силен. Всички ги мина, бе! Всички ги мина това, бе! 10 пъти натискам, цънк, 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 да го путнаме, топката нищо не става, дзънк, дзънк, не става, айде давай.
Аре ще бегаме да си играме ние, май. Айде върни се в матча, айде 2 на 2, айде! Леле, майко! Мартин Петров сте нанесени удара и какъв обрат! 2 на 2! България възкръсва на стадион Фарул в Констанца! Така както беше и предишната квалификация на Максимир. За около 2 минути, даже по-малко от 2 минути, Мартин Петров се превръща в поредният български футболен гений. Какво отиграване само! Видяхте как след първия си гол той вдъхна кураж на футболистите и виждате как. Ето така, от един на практика нулев въгъл неговият ляв крак сякаш изригна, сякаш се възпламени. България се връща в матча на стадион Фарул в Констанца, така както беше в предишната квалификация на Максимир. За около 2 минути, даже по-малко 2 минути, нашия играч се превърна в истински герой. Състав... След 50 години ще ме едат червите, аз тук ако не се направя маргарити, къде ги направя тези? Благодаря ти. До утре, до утре, до утре, до утре вечер в другия спектакъл. Мехавен Остихео, днеска прави драфт, прави черно драфт. Аз шейх, има милиони, милиони, много милиони у банка. Сега играе FIFA, покаже, че може да играе FIFA. С черно, само черно. Абе, така на гели приличам, на жена ли, на травестит ли, на арабин ли, вече не знам. Аз не знам на какво приличам, на идиот. Бона, джентли ди сера, граци. Това е друго. Днеска е арабин. Днеска е арабин. Един на един първо полувреме, един на един. Начало на второ полувреме. Ай сега 4 на 2 и беги да си играеш. Аре отивай си, аре махай се от тука. Хетрик на Руй Кошта. Аре излизи от мача и си отиви. Аре разкарай се. Аре беги от тука. Беги от тука. Бегай. Направо ги убивай. Направо ги убивам. Пръскам, пръскам. Им до петата. Аре беги да си играеш. Аре беги от тука. Айде бе от тука, айде бе! Отново отдавна не съм играл. Тука, е са път тука ще дадеш дуспали, бе! Бате, въобще не съм го пипнал, бе! Пак ти, тапанарите! Не стига, че играе повече, па и съдята да го подпира. Сега ще стане 2 на 2. Малко повече концентрация и мислене ни трябваше в ситуацията. Малко повече концентрация и мислене, бе! Тапанар ли съм, бе? Ту, мах тези шапки, пак ти идиота съм. Малко помисли, дръпни още малко напред и го прехвърли тогава. Много се върти обаче, много се върти и става много страшно. Много страшно става и 3-2, губиме матча. По-добре играеш. Първото особено, второто си играехме добре, изпуснахме она. Като се разконцентрираме в защита и това става, падаме. Ай, тък му си лега ми, без това ми се доспа вече. Тук пих някакви хапчета, Алексотари. Затова ли его е, половин кръста. Сигурно затова, аз се разсеях. Доспави се. Това се става, приятели, но ще играем утре. Както знаете, часът вече е. Ето, показвам, 12.46. В момента съм след кръчма, което значи, че сме пили. Време да се съвлека. Първото, което е. Второто, което е. Е най-добре да си легна. Това е втория драфт, който виждате, подобен тип. И се надявам този драфт да е по-читав. Миналия драфт изиграх матч, не беше добър. Сега ще направя по-добър матч. Аре, бе, да си играеш. Време за 2 на 0, 2 на 0, Антуан Гризман бележи в 27-та минута на срещата. Получи се двойното и резултатът вече е 4 на 1. Аре бе си играеш, брат. Аре отивай си. Антуан Гризман дали сега ще се разпише 12-та минута 1 на 0. Трябва да внимаваме обаче с този опонент. Определено
се блъска, играе сериозен. По-сериозно в защита и повече концентрация. Мислене. Айде свири го този матч, е баси тежкия матч. Аре бе да си играеш, брат. Аре бе да играеш с некои друг. Леле, майко. О, какъв гол. Какъв гол. Кошмарно начало за нашите. Е, не се дупи така, бе, нещастни. Два на нула. Ева, майка му, да ева. Не, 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 не тръгваш на другата страна, аз ти казвам на коя страна да тръгнеш, бе. Абсолютно елементарни голове. Нема се предаме, Ивчар. Край! Фу, бе, ева, майка му, да ева, бе. Аре, бе, танцор, пускай. Е, да му се ревири, бе, пу, бе. Падаме с 4 на 2, много в началото играхме много зле. Добър беше нашия опонент, но можеше и по-добре, ако бяхме играли по-добре в началото. Да не забравяйте да дадете лайкче, камбанката там да ми гледате простите, знаете за какво става въпрос, да дрънете тази камбанка.